Добре дошла. Много се радвам да те видя. И аз се радвам. Приятно ми, Айлин. Приятно ми, Евгений. Нося ти нещо символично. Това е бял клан по карате. О! Мама и тата са се сбили в залата и всъщност така са станали двойка. И тук виж и ние се сбием. По карате? Шотокан карате. Шотокан? Да. Много интересно. Аз съм тренирал на времето Киокушин. Интересно. О, не ми казва, че имаш някой по-висок колан. Какъв колан имаш ти? Черен? Втори ден? А, черен? Уля-ля. Ще ме предашиш яко. Няма, аз ще те пазя от всички тук. Въобще не може да си представя, че такова нежно момиче може да е каратистка. Затова и толкова се изненадах в момента, в който тя се представи. Аз стигнах до трето кю. Но тръгнахме да се готвим за турнири и беше избор между това и пианото. И трябваше да продължавам с дановете в пианото. Много готино. Значи си стигнал до много висок дан в пианото. Надявам се. На хората им харесва, това е най-важното. Чувствам се много развълнувана. Евгений изглежда много сладък и много чаровен. Искаш ли да ме изпратиш? До тук мога да те изпратя при всички пожелания. Мерси много. Много ти благодаря. Беше ми много приятно. И на мен. Искаш ли додолу? Внимавай по стълбите. Що ме държиш, няма да падна, сигурна съм. Благодаря много. И аз благодаря. До после. Ами целуна го, защото е сладък. Защото е миличък. Не знам дали ме хареса, много се надявам да ме е харесало и да съм му оставил впечатление. Тежко ще ми е. Здравей! Здравей! Приятно ми е, Айлин. Кристина, и на мен ми е приятно. Как си? Добре, развълнувана ти. Ой, ясно. Как мина? Мисля, че добре. Подари ли му нещо? Да. Накарах го да подпишем едно споразумение. Подписа ли го? Разбира се. Имаше ли избор да не го подпиша? Да, нямаше. Между другото, Евгений е доста по-симпатичен на живо. Да, много сладък човек, много е готин. Много е симпатичен. И ми се стори такъв притеснение. Аз като... Да, миличка, наистина беше като влязох и веднага с договора и с условията.